И вие трябва да отговорно да следите тези функции, които са на държавните органи. Вие трябва да ги следите журналистите. Не да правите така, че да се случва това днес. Вчера в Студентски град са пребили две момчета с по-цигани. Знаете ли? Не знаете, а не? Защото е покрито. Защото искаме просто тези хора не да висят тук днес да правят. То е ясно на кой съм фен. Тук нещо ще се промени ли ти? Сега в момента съм фен на България. Няма да се промени, бе. Знаеш какво ще стане, бе, братце? Ще почнем да се избиваме, разбираш ли? Има цигани, които работят, които ги е страх, разбираш ли? Тук не говорим за расизъм, тук говорим за правила, за закони, разбираш ли? На тебе ще е спокойно, ако живееш на махалата, те бият всяка вече, братце. Закони трябва да се спазват, разберете го. И тия телевизии, които са най-важните, най-главните. Нова, BTV и канал 1. А твоето дете, колеги? Това е просто вие, знаете зад нас, кажете, че хората не искат престъпност вече да има, разберете ли? Има закони, не какво означава, ама джетумата са пребили 10 човека. Това не е хулиганство. Нападението с хладно оръжие, опит за убийство. Да наложат европейските и българските закони към циганската общност. И знаете ли защо това е така? Затова защото онези тартори отвън, НПО-тата, като Красимир Кънев, като Красимир Кънев ще кажат, ще ги подучат циганите, да протестират, че българските власти ги асимилират, че им отнемат тяхната идентичност, тяхната култура ликвидират. Вие разбирате ли? Те утре ще тръгнат да съдят България, че България, българските власти ги асимилират. Именно поради тази причина нашите власти не желаят да наложат европейските закони и българските закони към тази част от обществото. Ако може да бъде наречена част от обществото, защото те се само изолират и живеят по техните вековни, хилядолетни правила. Тук сме 7 милиона българи, преобладаващо християнство. Българи, преобладаващо мюсюлманско население, но истински българи и пазещи традициите. Това също е важно да го имаме. И те не са исламисти. Много турци вече, много турци отиват вече да се сменят религията. Да, много турци, защото виждат, че истинската религия. ДПС шали да дойдат от Кърджали да протестират, да защитавали ромите. Как ще стане това? Хора, които провокират, върти, както е. Мислите ли за това, какво трябва да правим? А българите бяхме там. Ще ви кажа защо. Проблема идва от управляването управляващи. Нашите са управлявани управляващи, които ходят по махалите, чуваме от циганите, ходят и ги провокират да има сблъсък между нас българи. Защо? Защото евреите са изкупили голяма част от нашата територия, до няколко години водата им свършила в Израел, искат да ни изгонят. Единият вариант е икономически да ни изгонят, правят го вече, 3 милиона изгоняха от България. Другия вариант е етнически. Няма да им се подадем. Няма да им се... Вижте. Дайте. Няма да им се подадем. Не, дайте да предоставяме въобще това протест. Това не е протест. Това е запор. Аз където поне само полицай има. Това е запор. Първо, вижте, ние не протестираме. Дайте да си ходим, хора, няма смисъл да седим. Дай се махаме. Само секунда. Искам само да се пазят, да си гледат тук, утре ще бъде. Само секунда. Искам да знаете, че ние не протестираме, защото протестират само робите. А ние сме богоизбрания народ, Божия народ, който иска да го изгонят от Божията земя. Няма как да стане. Няма все едно, искат да убият Бог. Как ще убиеш Бог, бе? Да, господа, пишма управляващи. Не може да изгоните от България Божия народ. Колко и да се опитвате да го изгоните, с какви ли не провокации, не може да го изгоните. Само, че това се записа. Да, естествено. На паметника. Точно паметника, да? Да живее България! Да живее! Добре, да не се бутите напред, моля ви. Защо? Защото снимаме. Ние сме 6 човека, вие сте една, която вие сте вкарали пред всяката си. Ами че това вашите шефове ще кажат кое да изрежете. Добре, хубаво. Минавай тук, ако искаш да става впред. Те направо това навсякъде. Сили, антибългарските сили,
така нареченото правителство, национално отговорно в кавички, е взело крути мерки, драконовски, просто хората да бъдат отклонявани, спирани по всевъзможни претексти и причини. Дори преди малко връщаха хора с пластмасови бутилки с минерална вода. Просто са взети наистина всички мерки, конна полиция, жандармерия, кучета. Аз видях от различни градове номера на... Ние проброихме от 16 града, днеска от 1 часа сме тук. 16. От 16 града, мобилизирани, командировани, разквартировани. Искам да кажа просто какво се случва в региона. От доста време вече ми се налага да бъда в този край. Това, което ми прави огромно впечатление и буди тревога в мен, е, че целият регион от Асеновград, Пловдивско, Куклен до Кърджали и след Кърджали, целият регион е масово турцизиран. Навсякъде се говори само на турски. Целият бизнес, местен от най-малкия до крупния бизнес, е изцяло в турски ръце. Българите са над 80% безработни, тези, които работят при турци, при условие, че говорят турски език и са подложени на най-различни лични човешки взаимоотношения, които са извън рамките на възприятието на нормалните хора. Просто са унижавани, тъпкани, работят за минимални пари, не винаги им се дават парите. Просто наистина това буди огромна тревога в мен, който е бил тук в този край, знае за какво говоря. Насякъде това, което се чува по цял ден, е турска музика, техни местни обичаи, сватби. Всичко е, имате усещането, че просто не сме в България. Просто е ислямизиран и турцизиран целият регион, целите източни, южни и средни централни Родопи. И нещата ескалират все повече и повече, напрежението е много голямо. Българите тук са най-репресираната част от абсолютно цялата общност, която е в региона. Опитвали ли са се да организират хора на Мегдана, защото в България в много градове се възстанови тази традиция всяка неделя на Мегдана преди Залез Слънце? Да, знаем го това, участвали сме, но тук просто такава инициатива няма никакъв шанс. Мислите, че няма да има? Няма да има шанс, просто самите кметства няма да разрешат. Тук кметовите са най-малко от ДПС. Напоследък се появиха и гербаджийски кметове, които изцяло са поддържани от турско-циганската общност и в никакъв случай не биха позволили такава инициатива. Българщината тук се изразява единствено в строежи на малки, много малки параклищчета, тук-там с цената на огромни усилия. Подложени са на огромни репресии тези, които се опитват да покажат българщината, просто народа е обезкуражен и уплашен. Шествието ще се състои. Наистина, България е с Асеновград. България Асеновград.
Имаше това пробуденец. Трябваше да седнеш повече да всички може седмица. И да ме разкажеш на братната ровница за какво става. Нашите глави скриваме. Постигай до Бог. Само те не могат да скочат. Частен човек. Такива бухуци, студенци, никой няма да поема. Ето, аз си дам мисъл. Няма да споменавам Гърмен, няма да споменавам орландовци. Представители всичко, училище, здравеопазване, те не бяха интегрирани. Невъзможна интеграция. Формулата за решение има я. Значи нашите управляващи трябва да се отзоват на поканата на външния министър на Индия, господин Сварадж, който миналата година припозна циганите от цял свят за индийска диаспора и ги покани да се завърнат в майката родина Индия.